Как направих този ароматен комплект от нулата до крайния резултат? Всичко е ръчно изработено от керамиката до аранжировката. Започваме с сапунената база. Разтапям я на водна баня, добавям цвят и аромат ориенталски вечери, един от любимите ми. Керамиката също е ръчно направена от мен. Излява се ми я преди около час, за да е готова за аранжиране. И тук идва любимата ми част, а именно подреждането на ароматните цветя. Днес ще направим два комплекта. Сега да се представя. Ако не сте попадали на мое видео, аз съм Деси и изработвам букети от пламени и сателени рози, аранжировки от соев восък и сапун, подаръчета за гости, декорации за дома и сапуни за тяло. Сега добавям восъка с аромат на ориенталски вечери. Кой комплект ви харесва повече? Последвай ме за още такива видеа и ако си харесал ароматен комплект, пиши ми налично за поръчка. Благодаря, че бяхте с мен.